запознанства за разкрепостени на улицата. Искаме да намерим двама абсолютно непознати, които всъщност си подхождат. При съвпадение с нашото момче, може да спечелиш почивка за двама. Имаш ли си гадже? Не. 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 А можеш ли да готвиш? Горе-долу. Не много. Не. Да. Ей, браво, изненадама, признавам си. Имала ли си връзка по-дълго от една година? Не. Но. Да. Не. Какво предпочиташ? Да излезнеш навън или да си останеш вкъщи? Навън. Навън. Да излезе на парти. Вкъщи по-добре. Гледаш ли порно? Не. Разбира се. Честен човек? Да. Не. Правила ли си секс последния месец? Да. Да. Не. Не. Каква музика слушаш? Чалга предимно. Всякакво. Всичко без МБТ. Всичко по-малко. Момичета или момчета харесваш? Момчета. Е, момичета и двете. Имаш ли някаква определена фраза или нали, нещо такова, което си използваш да свалиш дадено момче? Не. Няма нужда от фрази. Не. Последно, но не на последно място. Богат и грозен или беден и красив? Беден и красив, може да. Нали? Успеем, може пък да преуспее. А, така? На дволитровки ще го караме и живота ще е хубав. Безпукната парама. Е, това е. Парите са без значение.